Здравейте! Стефан Лоса днес ще ви говори на няколко различни езика. Така, сега първо започваме на турски. Халaf başı başburu kürsendiri halil halaşıngı kürsürüsündürüse. Kürsürüsü. Мерхаба хашишмару пърши кюресе. Така, това беше на турски. Сега да минем към италиански. Ако има учебник по италиански. Не. Се изпучих майка му да еба. Questo. Имаше един в джоба, че. Questo ragazzo un amore di preso di felicità. Un amore, una grande felicità. Та-та-та-та. Не мога и шият, не мога да се сдържа. Италяно беро. Сега малко на руски. Искаш ли да поговоря на руски? Айде, Моника, водката. 40 средних советских так как дорогой мировой да или это так произошли советских таких столько. Хорошо девойка. Дмитрий Медведевич. You stole the vodka for me, Дмитрий Медведевич. Stole the vodka from me and from Гергана. Дмитрий Медведевич. Така, друг език, може би. Албански. Албански, аз не знам албански, ма. Новините на... Френски? Parlez-vous français? Français! Parlez-vous français? Français! Champs-Élysées! Така, Тур де Франс, някакъв друг език. Немски. Немски, не знам немски. Scheiße, Meise, Packe, Nein. Du bist eine große Scheiße. Ey, komm. Така страй... Идвам, видом, блайде! Штрайде! Още да траскам като Хитлер. Да. Така, друг език кажете ми, положете. Гръцки. Да, гръцки, не могат да си говорите като искате. Кажи му гръцки малко. Дай малко гръцки. Пробуй арабски. Малака значи чекиджия на гръцки. Да. Моника се обръсна магаза на място, което не трябва. Има листни въшки, листни. Моника има срамни въшки. Това беше за мен от днес, за вас за днес, за утре. Довиждане. Ах, майка ти да еба. Изключай го това видео. Изключил.